Давай на храна. Нашето място. Добре. Аз след 2-3 игри ще трябва да спирам. Да знаете. Трябва да спирам. Стой тук на къде? Айде, убий го. Не, още... Стой тук, бе! Никъде няма ходиш. Никой, имаш ли едно някакво оръжие? Благодаря. No problemos. Безкрайни патрони. Айде към боя! Аз искам да се бия. Айде! Това ли? Надявам се да не ми бъгне. Той има човек. Вътре са. Дайте един. Дайте още един. Де значи? Дайте още един. Сега няма ми трябваш. Тук аз убих двама, докато не знам вашия приятел какво прави. Ай! Айде да си взем ламата. И какво ще ни се падне? Бухалка. О, супер! Банана. Така, падна се катан, Имаме... бухалка. О, бухалката е безкрайна, ще му остане. Айде. То всичките оръжия са безкрайни. Стой тук. Да, но май е бухалка. Да, бухалката. О, yes. Тук имам катана. Изяж банана. А какъв е този късмет? Дава ни медальона, който го имаме. О, буквално. човек. Дава ни медальона, който имаме. Стой. От supply drop. Какъв е този късмет? Значи може да ми обясни. Кетчуп. Браво, Мишел. Я ще бия това в небето. Това е човек. Да. 74. Стой. Няма да избягаш това. Така, тия май се писат да бяга. Убий го. Опитва се да се ребутне. Ребутват се. Така. Един е на много малко. Ами шо не го уби? Сега отивам. Убий го. Убих единия. Кое Убих още един. Не! Махай се от тук. Махай се. Кой те уби? Някаква... Не, този път ще ме убият, Аз ще го убия. Давай. Дет? То само гълта чъкджак. Дай. Браво. Айде. Ребут картата. Гледайте скирка. Скирка, гледате. Виктори Роял скирка. Не. Това е лесно, гайс. Що не буца? Това е просто лесно. Чем да щупя автобуса. Щупих автобуса.
Чан, пак скачваме на нашето място. Да. Там. О, супер, един от най-добрите медалони ми се падна. Всички медалони, които са за мобилити, са много добри. Аз качвам на да друго бягат място. по-бързо, да... Вико, имаме нинджаги. Аз знам. Някой иска Ето и миналата игра имахме. Човек за тебе, човек за тебе. А той е слаб. Убий го. Ето си ли лабо. Дълго срещу. Добре. Бих още един. Посочих си ли лабо дълго срещу. Нищо. Нищо. Така. Към боя. Има добре. Горе-долу. Аз просто нямам помпа, като ти не мога да бия. Не даде помпа. На малко е. Един е на малко. Това пък е имал лилава помпа, аз нямах никаква помпа. То се едно аз имах. Дай. Супер. Пак с безкрайни патрони ще сте. Опа, Това най-много ми харесва. тук малко много хора. Чисто и тук. Я, Никеланджо. Там смога. Не. Аз го ударих един път. Ето Миша, да се хилнеш. Чакай. Ето, хилни се. Бе, ти по-хубаво. Ето изпили го. Аз имам златна помпа. Ето си помпа. И бивш. Не ми трябва. Към боя. Той има минало. Дет? Golden Pump. Апа някъде се ребута. Айде. Иди към града. Убих един. Виж го този. Бягай. Страхливец. Не можеш да избягаш. Тук само някакви пистолчета. Какво ще се падне от ламата? Я да видим. Мали пак се ребутват тия двамата. Не знам какво ми се падна, обаче имам нещо като кука. Тръгнаха да ме ядосват тия. 37. Уби... Ще ли го уби? Не знам. Аз имам 2 кила. Дай ми шо. Той се скри. Уби го!
Браво. Вико, искаш ти дам оръжието, което взех? Какво? От ламата. Какво си? Я, дай да видя. Виж. Опа. О, може ли? Thanks. Вземи мичката, айде, размяна. Бартер. От мен ти име кефи. Я. Файт. Единия долу. Опа, друг. Не, сам без... Хилнат. О, майко мила. Това не ми харесва. Убий го! Какъв беше той, бе? Става един човек. Да взема ли гранейт лънчера? Не, много е малък кръга. Добре. Не, кой ма би? Набихме много. Опа! Не! За малко да ме убиш! Брат, вземи убиш! Във въздуха! Айде, мачкай! По лайкове и погледания. Да, знам. Ама, можеш ли да си видиш лайковете? А? Можеш ли да си видиш колко лайка? В момента не. Аз не говоря за сега, но по принцип. Там. О, пак тега катани. Я гъм банана. Бене, ната. Опа! Къде? 106? Той иска да бяга. Гледай го как бяга. Няма да не избягам. Абе. Той много се хилва. Той я бяга. Не успях да го оцеля. Аз го оцелих много пъти, ама то. Те са няколко. О, чакай. Така не се разбрахме. Не. Те си... мале. Help me, please. Един дед? Има още един, Пико. Знам. Приготви се. Давай. Видя ли го? 25? Ау. Затова ти казвам, че ни трябват помпи. Извиня. Тук. Има още... убили го? Не знам Не, дали... дай ми. Има още един. Стига, бе! О, То не го ли уби? Аз ще умра. Не! Защо? Сори, ще трябва аз да играя сам.
Веднага скочих и има бой. Да. Или го убе? Що става така, бе? Това е на едно кръв. 118. Не мога ли да направя още един клъч? Ска има едни, които знам, че са добри, ама... Точно как ме уби? О, мале, леле. Ако избягам! Призареди. Моля, бих изиня! Бих изиня! Браво, най-накрая. Пак. Има Много още малко съм. двама. Много малко съм. Помпа. Не можа. Нямах никакъв хел. То цяла игра сме в битка. Давай. Трябва да направим виктория. Някак. Хайде, последната ми игра. Просто се налага. Последната ми игра побея. Хайде. Нинджак. Нунчак. Опа. Ела тук. Не. Сам да сме убил. Добри ли са? Не, изкара помпата. Казваш, че не са добри. Нещо такова. Еймбот. Бастой на едно място. Опа, идва друг. Чакай, на къде бе? Това ли да е края? Ами да. Хора, това беше всичко от нас. Ако видеото ви е изкефило, не забравяйте да се абонирате за канала и да оставите един лайк на това видео. От мен и Вико, чао! Чао!